Здравейте! С това видео искам да ви запозная с една елементарна ментална техника, с която може да се преборите с лоша мисъл или лоши мисли, които още взето ви тормозят, че ако не направите нещо, някакво действие, ще ви се случи нещо лошо за бъдеще. За да се отървете от тая мисъл и да не се поддавате да го правите въпросното действие, защото едно поддаване на това да изпълните действието, въпросното действие, за което съответните лоши мисли ви карат да го изпълните, защото в противен случай ще ви се случи нещо лошо, нали, имате такъв страх. Това не трябва да се допуска, защото това може да задълбочи състоянието и освен това, съгласно закона за привличането, ако съответно дадена мисъл е с необходимата сила и честота, вие наистина ще привлечете това лошото нещо в живота си. И затова елементарно противодействие ви предлагам, да не се поддавате и да не правите съответното действие, към което ви потикват съответните лоши мисли. И то е следното. Кажете си, че ако направите това действие, това както ви образно кара, за изпълнението на което ви кара, образно казано, вътрешния ви глас, точно тогава може да ви се случи това лошото нещо, от което се опасявате, че може да ви случи, ако не изпълните въпросното действие. Тоест, представете си нещата с обратен знак и така тогава подсъзнанието може да генерира в съзнанието мисли, които наистина така да ви оттърват от тези лоши мисли, да престанете да изпитвате страх, че ако не извършите дадено действие, ще ви сполети някакво нещастие, което може да бъде конкретно дефинирано или пък по принцип да ви страх да не ви се случи нещо лошо в някакъв аспект от живота ви. Така че опитайте. Това е важно, за да имате душевен мир, да се чувствате добре, да се радвате на живота и освен това е много важно да сте спокойни и да няма нещо, което да ви тормози, защото в противен случай няма да може да прилагате и методиката за закон за привличането, чрез която може да се стремите да осъществите своето желание. Успехи! Чао до следващия път!